Намираме се в замъка Сан Анджело, който първоначално е построен като гробница за римския император Адриан. След това през средновековието е превърнат в военна крепост, а през Ренесанса е бил папска резиденция и затвор. В наши дни е един от музеите в Рим, който сега ще ви разведа. Както винаги ви препоръчвам да си закупите билетите предварително и онлайн, за да си спестите чакането на поне една опашка. Също така може да го съчетаете с посещение на Ватикана, тъй като се намират в непосредствена близост. Замък Сант'Анджело удивява, но едновременно с това и респектира с монументалния си вид. Със сигурност облата форма на крепостта ще ви съпровожда винаги, когато се разхождате до река Тибър. Той е бил модифициран в течение на вековете в зависимост от функциите, които е изпълнявал. Името на замъка не е случайно, а е свързано с една легенда, която ще ви разкажа сега. Намираме се на моста Сант'Анджело, което значи Свети ангел. Има легенда, която гласи, че името идва, защото един ангел е кацнал на върха на замъка и така е сложил край на чумата. През древността този мост е смятан за най-красивия на света. А сега е време отново да влезем в замъка и да разгледаме красивите му зали. От времето, когато е бил папска резиденция. В един от предишните влогове от Рим ви показах зарята по случай празника на Свети Петър и Павел, а ето тук може да видите картини как е изглеждала тя още през 18 век. Ако не сте виждали тези кадри, цъкнете на видеото горе. Може да изгледате и много интересно информационно клипче, което разказва историята на зарята. Може да се насладите и на картини от различни автори и създадени през различни векове, които отново изобразяват зарята. А на екрана в момента виждате моделът, под който се изпълнява цялото светлинно шоу всяка година на празника. От по-високите нива на замъка се разкрива прекрасна гледка както към Рим, така и към Ватикана, така че се оглеждайте и навън. Оглеждайте се и за скрити стаи и зали, за да не пропуснете някоя, тъй като са много красиви. Дойде момента да си призная, че първоначално замъкът Сан Анджело не беше в списъка ми за посещение. Но открих билети за Колизеума, които бяха в комбинация с тези за замъка и беше единствения ни шанс да влезем в Колизеума. И съм много щастлива от този факт, защото замъка наистина си заслужава да бъде видян и ви съветвам да го направите. Навсякъде ще видите статуи и изображения на ангели като основен мотив на замъка. Но най-важна е статуята на архангел, прибиращ сабята си, която се намира на върха на замъка и е поставена там още през 13 век. Да си направите снимка с нея е просто задължително, както и да се полюбувате на тази гледка. Входът за замъка е 18 евро и е много подходящо да дойдете, когато е много топло, защото сте вътре и е хладно. И също така се качвате най-отгоре на терасата, където се разкриват ето такива гледки. Може да видите Свети Петър. А съвсем скоро може да очаквате видео, в което посещаваме Ватикана и ви показвам гледката от базиликата Свети Петър. А днес започнахме деня си с изкачване на панорамната тераса при паметника на Виктор Емануел II. Ако не сте гледали влога оттам, може да го направите, като натиснете горния десен ъгъл на екрана си. И тук попаднахме на Гларус, който се превърна в атракция и се радваше на вниманието и снимките, които получаваше от всички туристи. Честно да ви кажа, тази панорамна гледка ми харесва повече, отколкото тази при статуята на Виктор Емануел II. Съвсем скоро може да очаквате видео и от Ватикана. Замъка Сан Анджело не е сред най-известните забележителности в Рим, но все пак е посещаван от 1 300 000 души годишно и ви съветвам, ако сте в Рим, и вие да го направите, защото съм сигурна, че ще ви хареса. Денят ни завърши с посещение на ресторант, който е много известен и се чака на опашка, за да се опита ръчно направена паста, която, честно да си признаем, на нас не ни хареса. След като чакахме 40 минути за вечеря, сега се предим на поредната опашка за тирамису, което за разлика от пастата ни хареса изключително много. Благодаря ви, че станахте части от това наше приключение. Ако обичате да пътувате в чужбина и в България, не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да ви излизат всякакви такива интересни видеа.
Ако това точно ви е харесало, го харесайте, коментирайте, изпратете го на приятел и ще се видим много скоро от Ватикана.